искам да направя. Да. От материала среща с Мандрица Симеон имаме интересни обаждания. Едно от тях обаче ме направи впечатление. Обади се миньор от Перник. Така. Заплаши, че ако излъчим този материал, утре миньорите ще дойдат с криките си пред сградата на телевизията. Не ми се виждаш много опасен. За колко миньори става дума не е сигурно. Нека да чуем най-напред този материал, да чуем думите в това интервю и тогава да решаваме какво ще правим. Надявам се, че ще има и други хора, които ще се отнесат по-спокойно към казаното в него. По-спокойно, изобщо, приятели, по-спокойно. Интервюто от него. Този брой на... Това на Herald Tribune от 11 ноември, мисля. Той е исторически брой. Да. Там има някаква карикатура, едната бихте ли я показали? Това не знам кой беше направил. От Охлю е тук. Дайте да показваме. Ето. Оператора на камерата. Това сте вие по пътя към София. Да. Жена ми и аз съм аттел преди 20 години поне. Вие се отнасяте с ирония, с самоирония. Да, много смешно. Не знам кой я беше направил. Да, доста карта в България, виждате. Да, и безредица. Колкото иска на майка ми снимка тук. Да. И кралицата, това е моя снимка. Беше на кон на един лов. Тукашната кралица. Там Рида след Вардаров отзад с адютанта му. Тук също имаше. Къде беше вършейха с Камили? Имаме една чудесна, тя тук. Ето тук. Аз изпитвам известно неудобство, не знам как да се обръщам към вас. Ваше Величество или... Все едно. Все едно. Въпросът е да ми задавате въпросите, за които сме тук. Може би не е най-важното, но най-напред кажете всичко около вас. Семейство, деца. На 53 съм почти. Да. 5 деца имаме, 4 синове и едно момиче, което е най-младото. Работят, 2 още следват. Друго, какво може да кажем, женен съм за една испанка, която, както казах, е отговорна за отличното възпитание на тия младежи и не знам друго специално няма. Трябваше да се ожена пак, ще се ожена пак за същата жена, така че това мисля, че е доста добър признак. Защо се установихте в Испания, в крайна сметка? По една чиста случайност, като много пъти в живота, да кажем, съдбоносните или важните работи се случват. Ние живеехме в Египет и към 50-та година и така, майка ми искаше да се върнем лека по лека към Европа, нали? Тя мислеше в Италия. Да ви прекъсна, позволете, а защо в Египет? Понеже на майка ми родителите, крал Виктор Емануил, италиански, и кралица Елена, живееха вече там, беха в изгнание. И тогава в Европа не ни се отиваше веднага след войната, 46-та беше, нали? Тъй, че отиваме в Египет. Тогава майка искаше да се прибере в Европа и първоначално мислеше да отидем в Италия, защото тя си италянка и той. Имаше известни трудности в този момент, едно друго. И не се отиваше в на северна европейска страна, поради климата, мисля. И един ден испанският посланик в Кайро дойде и каза: чуваме, че искате да се върнете в Европа, бихте ли се спрели на идеята да отседнете в Испания? И майка ми каза: много благодарим, защото най-накрая политически, нали, не беше винаги лесно, още 50-та година за нас и той, и така че си дойдохме тук, нали. Но по една чиста случайност, защото нямаше никаква специална връзка. Вуйчо ми, крал Умберто, живееше в Португалия, можеше да кажем по-лесно и логично, ще да бъде, да бяхме отишли в Португалия, а дойдохме тук, така че беше съвсем случайно. По-късно не сте съжалявали? По-късно казвам, не сте съжалявали за този избор? Не, никак. Напротив, беше интересно и трябва да кажа, че изобщо развитието в Испания и с тия няколко десетилетия вече, нали, много интересно. Да, нещичко още за децата. Децата, не знам, следваха. Кой с какво се занимава? Френския колеж следваха и след това всеки си тръгна по своя път. Единият свърши докторат по агроекономика и работи сега в Аржентина.
с едно голямо дружество, малко далече за нас, не го виждаме, но Кой е Кардам? Да, след това Кирили, който първо завърши такава квантична физика в Принстон, Щатите, и след това пък го взеха от финансовите среди, уж за аналитичния му разсъди ум, и работи много добре, сега е женен и в Лондон. Кобрат, третия, ще става лекар, живот и здраве, ще свърши през юни вече и след това ще почне да се специализира, но 6 години вече учи в Северна Испания. И Константине, който прави икономика също, следва и в Италия. Те владеят всички по няколко езици, така че това е практично. Калина е още в училище тук. Аз се надявах тя да ми стане секретарка един ден, но жена ми не иска да чуе за това и иска да следва някой университет или другаде, така че ще трябва да се разделя и с нея. А канцелария имате ли сътрудници? Не, имам бюро, да. Бюро, защото аз си работя и толкова други работи, си издържам семейството, нали? Така че имам бюро или бюра, където съм прекарал, бих казал, че повече от 2/3 от последните 30 години. С какво точно се занимавате? Чувал съм, че имате ангажименти към Томсън фирмата. За да си изкара човек хляба и най-накрая не е лесно в много отношения, и многобройно семейство и едно друго. Така че с всевъзможни работи, не бих казал едно, нали, пък е по-интересно като човек работи като съветник в разни международни дружества, участвам в някои предприятия също. Общо, така да кажем, но... А кой води кореспонденцията ви, например? Имате ли секретар? Не, имам секретарка, нали, и това, но не българин. Сега в момента имах, то почина наскоро, но беше се пенсионирал. Имах и двама други сътрудници. Но работата ми е доста, бих казал, така лична. Много неща зависят чисто и просто от мене, така че не е толкова лесно и се намери такъв вид секретар, да ми пише писма, айде това или... Аз съм много до некъде и перфекционист и обичам да влизам във всяка подробност, нали, за да се уверя, че наистина е каквото аз бих искал да бъда или мисля, тъй, че това налага винаги една страшна самодисциплина и много работа. Такъв ми е характер. Четах някъде, че вие нямате никакво гражданство и подданство. Нямате. Не. Мисля и се надявам, че не са ме лишили от българското ми гражданство, тъй като и според Конституцията от 47, не само ако изрично някой бъде лишен, тогава може да се счита такъв, тъй че се надявам и ще трябва да попитам и на тия дни. Аз съм донесъл един документ, след малко ще ви го покажа. Но в всеки случай не съм взел никакво подданство. Някой беше пуснал това, че съм испанец, ветър и мъгла. Да. Детските ви години какво представляваха? Между прочим, пазите ли някоя банкнота с детския си образ? Да, имаш и такива? Имам от сънародници, които са ми пращали така. Имам няколко. Дори тук намерих едни пощенски картички за колекционисти с таз от 500 лева на времето. Така че ги имаме, да. Какво представляваха детските ви години? Като всеко дете до некъде. Нали? С чудесни детски спомени, нали, и просто бих казал, че малко като един хубав цветен филм, бих казал, нали, и след това също и по-тъжните, и по-комплицирани или по-лоши моменти, но смесица от двете и трябва да кажа, че без никакви без да имам лоши чувства или и да се трова по тия работи или зъб некому или нещо, или да съжалявам, или си го гледам като съдба и като гледам винаги да видя най-положителното всеко положение и добрата страна на работата. Сигурно знаете, че някои хора все още ви наричат Симеончо. Да. Как гледате на това? За някой не съм пораснал, ами то е много мило. И е хубав прекор и съвпада с времето, нали, тогава. В Канада, помня на едно събрание с сънародници, дойде една бабичка и ми гледа така, не че съм толкова висок, но тя беше доста малка, ми гледа и каза, че теб те наричат Симеончо, ми ти си голям, ми каме, госпожо, и за мен минават годинките. Нали, така че се смяхме и си остана това да Симеончо. Преди да тръгна, сам се видях с известния наш писател Радой Равин
Да. Един негов въпрос. Вие знаете за него. Ой, още как. Да. И чел съм го също, казайте. Когато вие се раждате, на всички ученици повишават оценката с една единица. Така някои успяват да минат в по-горен клас и, както казва Радой, по-късно това е причината да се занимават с политическа кариера. Имате ли чувство за вина? Вие сте сложили началото на привилегии. Да, това е имало така, защото също и някой от помна затворниците от такова, как се вика, цивилно право, нали, също бяха освободени или им бяха простени някои месеци или години. Тъй, че да, тук стана същото по време на възшествието на Крал Хуан Карлос, нали, не с бележките, но с други мерки. Да, сигурно често размишлявате, особено сега, над съдбата на България. Ние разговаряме на 88-я ден. Като всеки българин, от 10 ноември, да. Правите, че 88-я, ето тук, минават линейки от време на време, понеже имаме болници в този квартал и смущават. Но, така че размишляваме, разбира се. До какви изводи ви водят тези размишления? Без да бъда оптимист, защото от нея и по характера ми, но мисля, че са симптоми и сочат към едно много по-светло или добро или положително бъдеще. И в това съм твърдо убеден. С известни резерви, защото, разбира се, нямаме никой от нас дарвата да гледаме в бъдещето и да знаем точно какво ще се случи, но мисля, че вече общите условия и предоставки са там. Какво точно знаете и кое събужда резерви у вас? Каквото човек може да чуе от средствата за масова информация на всички езици и страни, започвайки с България, разбира се, срещи с безброй сънародници, дипломати, каквото искате. Тъй, че в това отношение трябва да си призная, че имам доста, бих казал и смея да твърда, доста обективна и ясна картина за каквото става. Не мислите ли, че промените в Източна Европа дойдоха малко неочаквано? Да. Неочаквано, но ще ви кажа, зависи се главно и предимно всичко от Съюза. Нали? И един ден, преди няколко седмици, един френски журналист ме цитира, ми каза, ще ви прочита нещо, което сте казали в 63-та година. Чакай, кой? Каза, че в България може да се променят нещата само ако това започне от Съветския съюз. Казвам, вижте, по една случайност си бех прав. Нали? Тъй, че в това отношение мисля, че и каквото стане и може би след това вече има една известна акселерация или едно ускорение, което също е логично при дадени условия на известно напрежение и недогодование. Тъй, че мисля, че е просто логична консеквенция. Как виждате връзките между България и Съветския съюз? Като всека страна с друга една, бих казал. Може би има известни... И бъдещето на тези връзки по-скоро? Бъдещето, мисля, че те са си важни. Го казах миналия ден на един ваш колега. Най-накрая, според мен, Съветския съюз е най-голямата и най-близката голяма сила, да кажем, или най-голямата страна, най-близка до нас. Така че трябва да се разбираме с нея, независимо от политика или каквото и да е. Нали? Това е нещо логично. Докато земята ще се върти, ще сме си доста близо едни до други. Но това не изключва всеки да си води своя политика и си кара по собствения път или да си намери, нали, местото на тази земя. Но всичко намирам, че трябва да се избегват радикални становища или прибързани или пък прекалени крайности. Това аз мисля, че като сме умерени всички и ако гледаме на работите с европейски мироглед, с по-широк мироглед, бъдещето мисля, че може да е доста така цветущо или поне обещаващо. А онова от досегашните връзки между България и Съветите, което... нелогични или криви. Какво значи нелогични? Най-накрая защо
трябваше до сега да сме толкова подчинени на Съюза, нали, или с какво право? Едно сме, че си приличаме в много работи, и езиково, и каквото ще ми, и дори на времето още религиозно и в близкото минало исторически. Но намирам, че е жалко, че имала тази връзка малко на подчинен и на началство, нали. Много по-добре да сме си на едно ниво да си говорим, като добри приятели, нали. Би било интересно да ни кажете мнението си за Горбачов. Знаете, аз откровено бегвам да съда когото и да е, защото намирам, че това не е коректно, но трябва да кажа каквото виждаме, понеже нито го познавам, нито съм бил така близко, за да го наблюдавам, нали. Но прави голямо впечатление. Прави впечатление на съвсем друг така начин на действие при всичко. Говори с убедителен тон по жестовете, но дето викат психологите, нали, че има специален език с жестовете, мимиките и всичко, и в това отношение се вижда, че го наистина е много силен в това и предава това пред публиката, нали, и след това вижда се поне, че намеренията му са действително на едно преобразение на техното общество и, разбира се, на страните, които са по-близки до Съюза. Да се върнем пак към промените в Източна Европа, значи може да смятаме, че не става дума за козметика, за блъфове, нали? Това беше общото опасение. Ще си призная, че до некъде в началото и аз така се пострахувах, нали, че цялото беше чисто и просто блъф, нали, и малко да го замажат, деца вика. Но сега вече ми се струва, че е невъзвратимо. Да. И не съм аз, само да го казват много по-опитни хора от мене, нали? Да, опитни хора, вие сте имали многобройни срещи с държавни глави, известни политици. Да, но искам да кажа опитни по-техници в известни въпроси, нали? Но какво доловихте при разговорите си с тия хора? Какво мислят те за промените? Също, че нещо, което трябва да се подкрепи, евентуално после да се помогне, нали, и въобще да се допринесе една промена в равновесието в Европа и да се говори вече за една истинска обща, една или общо европейски дом или една голяма Европа, което би било и много интересно от чисто стопански характер, нали. Има като едно трето или като едно равновесие между Щатите и Япония, например. Това било, мисля, че много положително за човечеството, но и за нас, европейците. Нас не интересува, разбира се, българската съдба. Как България да получи една нова легитимност? България си има легитимност, защото си е 1300 години, дето се вика история, нали, легитимността си е там. Има преходни периоди, има моменти, в които може би се е заличила известна легитимност или собствени характеристики, но това е преходно. България си е вечна, тъй че тя ще си намери, нали, пак легитимността, и аз мисля, че това е с народна власт, въобще с като се допуснат вече многопартиен нережимно система, и това са гаранции за веднага да си намери страната пак и легитимността, защото другите демокрации ще си кажат, ето още една демокрация и готово. Аз мисля, че това е единствена система ден днешен, който може да се приеме въобще, и една широка плурипартийна демокрация. Добре, още по този въпрос. Кога, при какви обстоятелства света ще ни подкрепи? Аз мисля, че вече започват известни страни и ако има още промени и въобще, да кажем, обновената България или България на преустройството покаже доброто си желание или желанието да продължи по тази насока с няколко други промени, например, не знам, така говорейки, ето, средствата на масови информации, ако има свобода на печата, ако се запишат разни партии и малко по малко, като започне се нормализира и икономическото положение, с това вече аз мисля, че имаме доста козове за
да се ускори това движение към просто асимилация с останалите демокрации. Сътрудничество по-скоро? Да, сътрудничество и да не ни гледат дали сме такива или накива, ми сме едни и същи. А как ни гледаха до сега? Честно кажете. Това, за жалост, трябва да кажа, че беше доста за мен, поне като българин, често угнетително и неприятно, и с колко хора съм се препирал да се опитам да обяснявам, че това не е обязателно народа ми, че това са понякога политически предразсъдъци или известни доктрини или друго, нали? Но имаше съвсем друга, за жалост, картина, нали? И представа за България беше съвършено друга. Кажете, какво точно? Аз мисля, че трябва да гледаме напред, а не назад и да гледаме на положителната страна на работите, но действително всеки такъв тоталитарен режим е нещо, което е антипатично на, бих казал, цивилизования или свободен свет. Това са жалки работи. Аз мисля, че са вече на път да станат работи от миналото. Да. Аз бих искал да продължим тази тема. Очевидно е, че България трябва да се променя, но в същото време трябва да запази и своята самоличност. Да. Как да стане това? Как? И самоличността си е там. Характера на хората, нашето минало, историята, това са гаранциите, нали? Известна традиция също. Работи, които може да се използват от миналото, които да бъдат нужни или потребни днеска, в настоящето, нали? И полека, аз мисля, може да се... Ще има и работи, които трябва да се видят и в народната просвета, и в други места, нали? Защото естествено 40 години от една еднопосочна и така бих казал и съвсем остаряла пропаганда има ефект върху хората. И това е нещо, което... Но натурата, аз мисля, че хората много лесно се не приспособяват в лошия смисъл, но забравят и гледат напред. И ако... Лесно? Не, намирам, че гледат напред, приспособяват се също лесно. Аз не знам, че в това отношение, особено ако върви човек към нещо, което е по-добро и положително, аз гледах тук в Испания също след, нали, промената на режима, колко бързо хората асимилираха новото положение. Това е интересно. Кажете ли нещо повече? Това е пак, то е също едно преходно положение между един сравнително тоталитарен режим към една съвсем демократична монархия. Нали, сега не говоря тук за монархията да си правя реклама, но трябва да констатирам, че благодарение на монархията и нищо друго, и че това може да стане. Защото иначе, колкото и да беше спокойно, колкото и да имаше всички предпоставки за да мине добре, можеше да се стигне до известни крайни работи, защото като липса, да кажем, като изчезне еднопартийният или какъвто щете режим или систем, трябва известна форма на арбитър или на модератор. Нали? И това беше личността на монарха. И в Испания стана. И много добре, нали? И ако гледаме и много от европейските страни, които са социално най-напреднали, икономически да не говорим, които са съвсем, нали, най-висшите, като най-много перкапита на населението, са монархи. Нали? Които са пълни гаранции за спокойно и нормално развитие. Какви бяха взаимоотношенията? Изкритите дори между Франко и краля тук? Аз с краля сме, деца вика, пораснали заедно, тъй че се познаваме и съм присъствал често на негови срещи с генералисимуса. И имаше едно така, като бих казал, отношение между дядо и внуче. И може би благодарение на това можа също да стане тази промяна, нали, без изостряне на положението, но общо взето краля си показа, нали, че е конституционен и състои, който гарантира, и сега вече Испания е съвършенно приета във всички страни. Бих казал, че една от най-популярните страни в този момент. И там той има голяма заслуга. Лично.
извън институцията, но лична заслуга има голяма. И това съм съвършенно убеден и го със собствените очи, да се ви казва, го видях. Да, ще ми позволите да цитирам редове от едно ваше писмо. Време е, казвате вие, всички да погледнем през призмата на посткомунизма, независимо дали живеем в или вън от пределите на родината, и да прибегнем към въображението си, как час по-скоро да се осигури политическата еманципация на изстрадалия редови български гражданин. Да. Бихте ли коментирали? Подобно лично мое писмо. Да. Така. Това е точно. Аз мисля, че трябва много въображение в един такъв момент като сега. Въображение, трябва и находчивост, трябва и малко, бих казал, разбира се, търпимост и въобще, за да може да се мобилизират всички сили и да мине тази промяна по най-безболезен и бих казал пак конструктивен начин. Да, пак там вие казвате, че не бива никой да се изключва заради идеологическите му убеждения от този процес. Това може би го казвам, понеже видях обратното, нали? Колко хора беха отстранени по идеологически съображения, за жалост, и това са положителни личности или мислещи, нали, същества, и България била лишена от тия хора по някаква си идеология. Да не се повтори същата грешка, трябва, мисля, да се гледа за общото благо, нали, да се използва всичко, което може да допринесе. А най-лошото, което може да се случи, понеже ние говорим за благоприятни варианти. Вие говорите за толерантност. Това е трудно да се отговори, понеже наистина човек просто не би искал и да погледне на една така страшна картина, но естествено, че понякога, вижда се и в други страни, може да се стигне до много трагични, бих казал, и тежки моменти, и пази Боже да стане това у нас. Тъй, че всички имат интерес, от властите до опозицията, минавайки през всеки един гражданин, да покажат много благоразумие, добра воля, да се избегне, но може да се представите какви страшни сцени би имало, ако изведнъж, нали, се стигне до кръвопролитие. Но намирам, че цивилизовани народи не би трябвало да допускат такива работи и трябва да се предотврати по всеки начин, защото надали някой би искал да има това на съвестта си, и зато и трябва да се действа много предпазливо. Вие имате доверие в качествата на българския народ? Да. Аз мисля, народ, където науката е култ, това е вече една огромна гаранция за благоразумие. Един трудолюбив народ, колкото и се казва, че поради системата едно друго хората са си загубили това качество, мисля, че може много лесно да се докаже обратното, стига хората да разберат, че има свобода. Защото аз мисля, че свободата е нещо, което няма цена, не само няма цена, но е един феноменален двигател за постижение на много голями и високи идеали и работи въобще. А най-чудовищното в сталинизма, мислили ли сте в това? Мракобесието на сталинизма. Аз мисля, че беше може би потисничеството, терора, глупостта на известни политически, дори не бих казал идеология, защото е под идеологията, ами чисто и просто на едни тъпи предразсъдъци, работи, които са от 19 век съвършенно отживяли, приложени без всякаква мерка, не държейки дори сметка за различните народности, нрави или не знам. В това отношение това е нещо, което мисля, че ако започнем, може да надхвърлиме програмата, понеже ако гледаме негативната страна
въобще на част от тази доктрина и вече на самия Сталин. От друга страна трябва също се види, че в един даден момент, в едно дадено положение и една секунда в историята на един народ може да се появяват такива отрицателни, бих казал, не чудовища, но пак недалече от това, и това е една фаталност, като в историята сме видяли тук-там, нали. Хитлер е друг пример, нали, за една така масова не знам, лудост или какво, но не знам друго какво може да се добави, нали. Интересно е да кажете какво мислите за българските политически деятели от различните времена. Е трудно, защото не ги познавам още. Не, това, което сте чували, което сте чели. Като си направя една така по-ясна или по-непосредствена картина, но за което съм чел. Класическата слабост на българския политик, според вас? Знаете, пак аз не обичам да съдя, но ако така изведнъж трябва да отговоря без да размисля по въпроса, той трудно се каже политик при положението преди 10 ноември, понеже всъщност са държавни служители или изпълнители на известна идеология и политика и често пъти принудени, и не го казвам като наскърбление, принудени да действат като просто хора, които нямат и въобще нито критерии, нито ум, защото следват само каквото им се казва. И това не е политик. Политик е нещо, което е много по-ловко, което има, разбира се, душа и други работи, нали. И така, че това е жалкото, защото съм убеден, че има много хора, които биха имали много по-добра картина или роля или това, ако не беха под тази система. В това отношение политик е човек, който трябва да очаква и опозиция, и атаки, и той. 40 години или повече нямаше атаки, нямаше критики, нищо не. Всичко беше чудесно, всичко си вървеше и ура на всичко. Това не е политик. Това е човек, който си играе една роля по една или друга причина, но за мен това не са политици. Но казвам, че ако утре, като при сегашните нови предпоставки, съм убеден, че много от тия личности ще излезат действително политици и обиграни и всичко, понеже са гледали работа отблизо, но сега ще може наистина си покажат вече капацитета. Вие едва ли имате впечатление от днешните български политици, от най-новата генерация, от тези, които в момента управляват? Гледал съм едни на телевизията, нали, да. Други съм ги слушал по радиото и коментари за тяхната... за тях и така. Да. Нали? Какво е впечатлението ви най-общо? Не мога да кажа наистина за един или за друг, защото още не е имало време. Пак кажа, по-малко 3 месеца всъщност преди да сме ги познавали, не сме чули за те. Нали, или поне не смееха те да се подвизават, ако мога да кажа. Нали. Те нямаха и такава възможност. Нямаше, разбира се, при такъв систем не може. А виждам, че има, което ми прави голямо удоволствие, това показва пак, ето викам културата, че поне от някои от членовете в опозицията, нали, са много подготвени хора, нали, с вече, бих казал, голям интелектуален багаж, и това е пак за мен поне гаранция за едно бъдеще, което мисля, че ще доживеем всички и дано да бъде много скоро. А какви грешки не би трябвало да повтаря сегашното българско ръководство? Не знам дали аз съм дали ми е работата да давам акъл, защо не? Нали, но според мен всичкото е това. Да се гледа с благоразумие, да се мисли предимно за България, повече отколкото за личност или дори за партия или на друга, ми чисто и просто всички да си кажем, тук сега да се държим и се заводим, да хванем за ръка всички и напред и за България. Да видим как може час по-скоро просто се промени, положението се подобри, благосъстоянието на хората, свободата, гаранциите на човешките права, екологията, всичкото, и да има толкова работа и такава феноменална програма, че има место и мегдан за всички наистина да работят, и то за години наред. Защото което ме е страх е, че у нас много хора с тази промена сега, нали,
си правят илюзии, че за 24 часа или 90 дена или една година ще се преобразиме в децевик една западна европейска страна. Има голями проблеми. Ще трябва да преодолеем голями трудности. И това трябва да сме всички убедени, че вървим в една и тя добра посока. И да не си правим много илюзии. Защото взима време, гледайте Полша, от 11 години вече опитват напред-назад, едно друго не е лесно. ГДР-то сега, докато се приспособят те към ГФР-то и обратно, това не е нещо. Едно са, разбира се, свобода и най-малките работи, това разбира се вече бих казал, че е постигнато. Но след това не е лесно, така че няма да бъде изведнъж утре, нали, така че ме е страх, че хора могат на половин път, деца вика, изведнъж да се разочароват и тогава вече да станат по-тежки работи. Извинявайте, вие бихте ли могли да помогнете по някакъв начин? Всеки би трябвало да се опита. За това си говоря, нали, и говоря в множествено число, защото аз се чувствам в това и зато и от край време, деца вика, съм винаги бил активен и деен в каквото и да било, където и било да помогнем тук на едни и на други, да ги препоръчаме да работят некъде, някой си получи документ, друг да отиде да работи в друга страна. И един вид като един малък, съвсем скромен червен кръст. Нали? Това е едната ми роля и културна, друга си поддържаме в чужбина. Българщината, деца вика. Но сега вече, аз мисля, че с интернационалните си връзки накрая съм за щастие, може би, и ето гледам положителната страна на 40 годишно неоправдано изгнание. За щастие имам отлични връзки и много широки и добри и съм един от, мога да кажа, по-познатите българи изобщо на света, така че в това отношение мога доста да помогна и вратите на много канцеларии, дворове и други решаващи, би казал, фактори са широко отворени и се гордея с това не за себе си като Симеон, ами като българи. Така че мисля, че в това отношение все колкото да е по силите ми мога да помогна и трябва. И това ми е било целта на цял живот, така че това бих казал, че е първият етап тук от чужбина да помагаме. А идеи за българското стопанство имате ли? Да, не съм доктор по икономика, нито финанси, за жалост. Може би интелекта ми не стига до там, но съм убеден, че ако се даде път на пазарна икономика и ако същевременно се внимава, за да не се влезе в нито една, нито друга крайност, защото най-накрая един краен капитализъм и това не е цера за всичко, деца вика, и оптималното за един народ. Трябва да се намери нещо по средата. Аз един ден се смеех с един мой приятел, който е съученик, но от съвсем друга, да кажем, идеология, който той се почертава като мой политически враг. При все час никой не считам некой за мой враг. Той винаги ми казваше: ти всъщност каквото си един социал-капиталист. Казваме, може би това е нещо трудно да се обясни, но мисля, че трябва да има една известна доза от социализъм ден днешен, за да има справедливост и за да има въобще благосъстояние. Но също има голями преимущества в капитализма, които трябва да се приложат и се използват. Вие споменахте пазарната икономика. Друго? Да, това е, което вече развива и други работи, нали? Самата свобода, това е вече нещо, което дава много идеи и изобретателност, което трябва, нали, за постигане на много цели. Защото иначе под една система, която разрешава или забранява толкова работи, като всичко е държавно, замира, няма вече инициатива, няма интерес, нали? И аз намирам, че в това отношение може много да се напредне, чисто просто като се разведри обстановката и се дадат шансове на много повече хора. Да отворя една скоба. Не сте доктор по икономическите науки, но кажете какво образование имате, къде учихте през годините? Египет, в един английски колеж, благодарение на който сега хората, които следваха там, и аз може да следвам там, пък и благодарение на парите, които баба ми Елена даваше, защото ние нямахме, деца вика, пукната пара,
но в този колеж се възпитаха хората, които ден днешен са на власт и водят целия Близък изток, което е много интересно, защото има отлични връзки с тях. След това следвах френския колеж тук в Испания, бех и в американската такава резервна, една от военните им академии, понеже исках да изкарам един известен войник лък и да видя какво е той, пък ми даде възможност да уча и една година и нещо в Щатите и социология следвах там едно време, но след това се върнах тук и следвах право и политическа икономия също, нали, малко, за да се запозная с тези работи и след това трябваше да започна да работя и така, че не ми остана време, а пък аз може и ще да си остана да се вика вечния студент, нали, защото ми интересува толкова книгите и четенето и въобще. Вие казахте, че сте нямали пукнат грош, а има най-различни митове. Добре казвате митове. Да. Там съм готов, нали, да ги... С какво излязахте от България? В предварителния разговор вие ми казахте, че някой са ви приписвали 20 милиона долара. Това излезе от една книга през 51 или не знам какво, че са ни дали на времето 20 милиона. Аз се съмнявам, че въобще в 46 имало 200 хиляди долара в държавните каси, така че това, разбира се, е тотален и пълен абсурд. И напуснахме, дадоха ни, това да, официално, и тогава бяха първите долари, които видях в живота си и ми направиха впечатление, че са такива тесни банкноти по 200 долара. Значи майка ми, леля ми Евдокия, сестра ми и на мене. Така че с това е, с което излезохме. И след това, както казвам, дядо и баба италианците ни помогнаха и като те се поминаха, майка ми наследи вече нещо и после вече аз започнах да работя. Но ще ви кажа нещо, което не съм разправил, понеже всъщност са частни работи, но е като анекдот за митовете, дето говорихме. Майка ми помнеше, като стигнахме в Египет, че баща ми беше казал, че имал някаква си сметка в Швейцария и започна да търси тук-таме, да видиме какво. И чак в 50-та година най-после се добрахме до това и не беше една, ми две сметки. И то на името на сестра ми Мария Луиза, като сега живее, между прочим, в Щатите, и другата сметка на мое име, и в която имаше по 12 500 швейцарски франка във всяка една, които баща ми след 25 годишно царувано беше успял да сложи на страна за децата си. И аз като гледам ден днешен някои от държавните глави, да не стигаме само до техно и други политици в кавички, какви баснословни, нали, имоти, имения и изобщо пари, нали, слагат, и пак казвам в кавички, слагат на страна, и просто покрусително, нали, като гледам ние колко скромничко сме си живяли, но това е анекдот. Да. Искате да кажете, че сте имали труден живот? Поне започнахме трудно, това може би е хубаво, ако човек е малко суеверен, може би да завършим по-добре. Да. Нали, по-спокойно. Да. За децата винаги, за това си за мене и се мисля за тех, нали, да не, и съм се опитал да не, те наистина не са имали такова трагично детство като моето. Да довършим темата. Материални претенции към България имате ли? Как материални? Тоест имуществени. Как е? Собствена си страна. Не. От мене това няма се види. Независимо от какви обстоятелства, обстановки, становища или положения, категорично не. Какво стана с архивите, които е имал баща ви, дядо ви, вие самия? Дядо ми имаше собствения си архив, който си остана в Кобург, защото той напусна България в 18-та, като абдикира, и това бяха негови книжа и работи. Част от тех другите си останаха в България, си бяха в държавният архив. Нали? И в случая на баща ми същото, което беше в канцеларията в София, си остана, дори във Врана или Лозенец, където живеехме, нали? Там имаше известни документи, които още по времето след преврата 44-45 дойдоха разни прокурори и тем подобни да ги обискират и да ги обискуват и да ги вземат, така че това си остана там. И там има също един мит, че ние сме взели или дигнали някакви си документи. Абсолютно не.
нямаше нищо. Част от архивата на дядо ми, която остана в Кобург и която аз в последствие получих, я подарих на Станфордския университет в Щатите, понеже той е най-голямият, така да кажем, център за български документи извън София, естествено. Но на татко нямахме такива документи от архиви. Това си остана в София двореца или където са били по министерството. Не. Да поговорим за цар Борис. Около смъртта му различни неща се говорят и до сега. Най-правдоподобното. Трудно е се каже. Аз не обичам да говоря, ако не съм 100 на 100, да кажем, сигурен или уверен в каквото казвам. Но щом ме питате по този въпрос, не мога да кажа, че има една така наречена официална версия, която да бъде съвършено достоверна и сигурна. Предполагаме, знае се, излезе една отлична биография на царуването му, не на цар Борис като цяла живота му, чисто и просто 25-те години на неговото царуване. И там автора дава разни възможности, нали? Защото от години наред, и трябва да се каже, че ние бяхме убедени в началото, че бяха нацистите, които чисто и просто го бяха отровили, понеже баща ми, нали, отказа категорично да изпрати нашите войски на източния фронт, който ще бъде страшно клане, впрочем, и да закачат нашето еврейско малцинство. Това са вече две доста тежки, бих казал, обвинения в оптиката на един хитлерист, нали, или каквото щете. Значи можеше да бъде това, че са го просто осъдили на смърт и са го отровили в аероплана, като се прибира. Сега той се прибра съвсем добре. Посетихме дори аероплана на Враждебна и помня, че беше пълен с любеници и пъпеши. Беше август 43-ти, бе го напълнен на носа в Германия, където нямаше вече нищо. Нали, ми направи впечатление като дете да видя, че самолета беше пълен с зрели пъпеши, но прибра се той и това и остана горе в Бистрица, Боровец, нали? И се прибра после в канцеларията в София понеделник и почина в събота. И се разболя понеделник подир обед. Официалната версия беше коронарна тромбоза, нали? Но ние си останахме винаги с това. Майка ми много се... С какво? Със съмнението? С съмнението, че беше отровен, нали, от нацистите. Майка ми пък по чисто, бих казал, религиозни убеждения и също тази безкрайна любов, която изповедваше, бих казал, изпитваше към баща ми, не пожела и се съпротиви на една аутопсия, защото се стори чудовищно, нали? Чичо ми Кирил пък, въпреки всичко, настоя и тогава бе разгледано сърцето, нали? Но си останахме, понеже и на германците бяха изпратили от Берлин двама специалисти по разни отровни газове и така, това вече ни се стори също като съмнително, нали? Пропагандите почнаха, че били туи, че били онуи, че имал някаква си английска отрова, която идвала от Гвиана, едни такива щуроти. Немската пропаганда пък излезе, че в Лондон са оповестили смъртта на царя 2 часа преди, значи те са били ръката за това. Глупост. Лондонско време са -2 за София, така че е съвсем логично, нали? Това са в този момент. След това аз почнах да се рова по архивите в Бон и други, в английските архиви и така, и все по-малко изглеждаше да е и нацистска работа. Нещо там има. Ако въобще е била неестествена смърт. Аз като син, трябва да си кажа откровено, че бих искал да е било сърдечен удар, който става човек под такова напрежение. Баща ми беше такъв убеден и запален, бих казал, патриот, нали, виждайки катастрофата и въпреки всичките си усилия да я предотврати, кой не би умрял от това, нали? Но трябва да се остави отворено, защото може би, къде като до сега не сме намерили абсолютно черно на бело, нали, причината, трябва за жалост да се остави малко отворена, нали. Но ще ви кажа, мен каквото ме боли най-вече, и дето говорим за едно по-неблагоприятно минало, за да не кажем по-твърда, нали, или силна дума, е, например, че не знае до ден днешен какво е станало с останките на баща ми. Нас ни принудиха, него го прогребаха в 43-та, както знаят много сънародници, в Рила, нали, и след това ни принудиха да го приместиме във Врана, което беше една много неприятна картина, която не ще забравя да живея и 300 години.
Тъй, че го погребахме там и от последния ден, значи 16 септември 46-та, когато четохме последната панехида там, от този момент вече не знаем, нали, къде е, дали е останал там или какво. Тъй, че да се надявам един ден да узная това. Не за друга ми, чисто и просто като син, да го запаля на свеща. Да. А защо баща ви не прие на времето предложението на Соболев? В какво отношение? За пакт с Съветския съюз. Размишлявали ли сте върху това? Да, може да си представите в тогавашният контекст и момент България изведнъж да приеме този пакт, какво можеше да стане. Нали? Ние видяхме какво стана с Полша, която беше приела нещо подобно. Тъй, че мисля, че решението на баща ми, за което толкова много историци са, бих казал, прехосели настилото, защото ми се струва доста не справедлива или неверна теза, нали, че той го е направил, понеже е бил филогерманец или германофил. Съвсем не. Той е просто уникално, нали, както е приел тристранният пакт и всичко, без после да обяви война на Съюза, защото нямало никакъв предлог да се обяви войната на Съюза. И зато и съм и още до ден днешен твърдо убеден. Нали. Това са работи, които са много по-сложни, много по-бих казал интелигентни и политически зрели, отколкото да беше приел нещо, което беше по-логично, чисто и просто да намери веднага най-близкият съюзник, да се вика. Така че това са работи, които за жалост са били пребързано съдени, бих казал. И с времето аз съм убеден, че историята ще си каже, думата ще си дойде на местото, като това е историята, най-накрая е истината в друга перспектива и не толкова непосредствено. А какви бяха отношенията между баща ви и дядо ви, Фердинанд? Това е трудно, защото аз съм вече... По документи, ако съдите и така. Или от писма, или като съм чувал от мама, нали, и така. Не са били винаги лесни, които стават толкова пъти между баща и син по ред съображения, генерационни или по идеите, които са имали. Може би дядо ми имаше по-авторитарен и друг характер. Баща ми беше много по-либерален и в нравите си, в начина си много по-демократичен също, нали. Дядо ми може би беше от така наречената стара школа, нали, друго възпитание. Така че, но винаги с голям респект, това го знам, защото баща ми говореше за монарха, нали, цар Фердинанд говореше за царя, точка, се знаеше, че беше Негово Величество, нали, така че в това отношение са и после, като и двамата много хора с голямо не само възпитание, но също и с подготовка и всичко, естествено имаха съвършенно коректни отношения, така че, но както не можах, защото бех прекалено малък и млад, да ги видя заедно, не мога да ви кажа нещо по-конкретно или по-анекдотично или интересно. Говори се, че Фердинанд е идвал и след абдикацията си в България. Не. Това е абсолютно. Съм сигурен толкова, като си седа сега и говоря с вас. Не. Също се говори, че аз съм се връщал в България, нали, от 46-та насам и че съм бил, не знам си... Инкогнито. Инкогнито и такива. Не, къде, човек няма да се играе с такива работи. Това е нещо много по-сериозно и историческия багаж, който нося, не ми позволява да правя така импулсивни работи по сърцето ми, които биха, разбира се, може би ми направили много по-голямо удоволствие. Не още, казвам. Да. Някои хора ви пращат тук нещо, което мисля, че ще ви направи известно впечатление. Това е здравец и българска земя. Това наистина трогателни чудесни кокичета, не само. Кокичета и здравец имате. О, колко мило от вас, благодаря ви много. Това наистина много ме трога, вервайте ми. Нямате ли желание да дойдете? Сталището, там има една саксийка със здравец. Винаги здравец, чието корен от България. Да.
Така, казайте. Нямате ли желание да дойдете в България? Желание, какъв е този въпрос? Вие ли сте някой българин, който няма желание да се върне у дома си? Разбира се. Ще дойде. Всичко ще дойде. Понеже стана дума и за гражданството, аз нося един документ, който взех от Министерството на правосъдието. Бихте ли го прочели да видите? Нещо любопитно ми се струва. Това е едно удостоверение на Министерството на правосъдието, че вие не фигурирате в списъка на лицата лишени или освободени от българско гражданство. Ама един от най-хубавите подаръци, които съм получил, ама от много време. Благодаря ви много. Вервайте ми, че това е нещо, което наистина цена. Ама наистина. Това е удостоверение, което може да ви послужи при необходимост. Не съм престъпник. Не сте. Като някои са ме рисували. Да. Няколко думи за обкръжението на цар Борис. Балабанов, Елин Пелин и прочее. Имате ли... Как не? Пелина го помня. Балабанов също. Той беше такъв оригинален, нали, ексцентричен човек. И Пелина също го помня като много интересна личност. Пък започнах тогава вече да му чета книгите. Тъй, че това са спомени и на туриста. Имаше един Буреш, който беше на музея, директора, който беше по работи по природата, нали? Колко екскурзии сме правили това по Балкана и други с тех и лафове и какво ли не. На какво се държаха отношенията между баща ви и тези хора? И Щъркелов. Да. Приятели, да, събеседници, приятелите толкова се смееха заедно и си разправяха история, като всеки друг. Не знам, нямаше така, според мен нямаха специфична функция, не като които да са събеседници и приятели. Не. Но ги помня, да. Други също. Кои други помните? Хората, които беха вече, може би, които бяха в двореца, в канцеларията, или пък и министрите, които идваха и друго, нали? Но така, от тех имам също мигли, така, моменти от някой, ето пак, разходка или екскурзия, или това. Не помня, че Пелина ли беше, или кой и гледа ми каза, знаеш, гледай, сега стоя на един крак. И си хвана крака, така и застанаха. Той каза, виж ти дали може да го направиш. Дигнах и станах. И след това му казах, може ли сега да застанете без двата крака? И помня, че съвсем се стъпи защото... Да, те са такива съвсем детски спомени. От 3 годишен бех тогава, да. Радой, отправя такъв въпрос. Ако вие бяхте цар, кого щяхте да викате на лов? На лов ли? Да. Интересно, не знам защо. От известни писатели и прочие. Тогава трябва първо да се върна към лова, защото аз съм се отказал вече, но не знам, аз мисля, че тогава би било вече трудно, защото или би ловувал човек, или би говорил с един писател да се опита да вземе всичко, което е положително от такава една личност. Трябва да пробваме, трябва да стигнем до положението, да се разходим из Балкана или не в България, да видим. Може би ще се намериме просто като не знам, една да заприлича на цял излет на някакъв колеж или предприятие, с толкова народ бихме се намерили, защото бих искал да се заобкръжа с всички и от всеки да понауча нещо. Да, хубаво казвате това. А какво четете? Слушате ли българска музика? Четете ли български автори? Да, плочи получавам, черковни също, защото много обичам, но и чета. Каквото ми падне, деца вика, пък нямам и много време, верете ми, защото работя дълги часове, но имам голямо щастие, че спа много малко. 5 часа и половина ми стига, тъй, че нощем чета и често български книги или списания, или вестници, или пък досиета върху България, където вика, каквото ми попадне, имам толкова приятели навсекъде, нашенци и чуженци, които ми изпращат и работи, всичко това се съсредоточава тук и понякога се смея и казвам, че имам чувството да съм един вид в уния, в
която се слага всичко, нали, един компютър и след това вече аз го дистилирам. Специално предпочитание към някои български автори имате ли? Исторически теми винаги са ме интересували. Историята въобще, аз от нея черпа и много поука, или се опитвам поне да черпа поука от нея, така че но не бих така могъл да ви кажа един или друг, защото тогава вече би трябвало да има един по-дълъг списък и не би било правилно да казвам за един или за друг, тъй като ги следа с интерес, нали, всеки в стила си или качествата си. Един въпрос, който не знам, ако искате може и да ми отговорите, но аз се опитам да изяснявам така механизмите. Отговорите са само недискретни въпросите, никога казвайте. Да. Живков. Какво бихте казали за него? Държавен глава за 35 години. Да. Това е най-малкото. Най-малкото. Виждам, че сега вече излизат много неблагоприятни работи. Това може би също консеквенцията на един такъв неограничен и режим на една личност, нали, с пълни и, както казвам, неограничени прерогативи. Това се явява в такива, би казал, положения, в такива режими и мисля, че народът ще си каже думата, нали. В това отношение не може да... Не ми е работата, наистина, да се произнасям по някой начин. За мен трябва да се кажа, че винаги гледа на всеки сънародник като българин предимно и в това отношение не обичам да соча никого. Нали, независимо от каквото е. Намирам, че това не е ролята, ами не е и по възпитанието. Нали, като цар да вземам страна за едни или за други. Аз мисля, че тук трябва да гледаме обратното. Обединението, съединението, което прави силата, това трябва да гледаме и това е ролята. Не затова има съди, има юристи, има къде човек да се оплаче. С това мисля, че въпросът е за мен поне отговорен. Ще добавя нещо. Има световния рекорд на елени. Тук говори вече ловджията. И то феноменален елен, чето снимка имам тук, разбира се. Изпитате ли някакво чувство за някаква нужда от възмездие? Не. За мен възмездие е една дума, която е наистина типатична. Имаше една книга, която се викаше Възмездието. И с това вече мисля, че не, аз мисля, че справедливост, правда, това са чувства, нали? И също човек да забрави. Един ден ми говореше един ваш колега, казваме, вие говорите така, това е невъзможно. Човек не може, той беше изстрадал много през войната. Казва, човек може само да прощава, докъдето може да забрави. Аз не съм по това, не съм хич по неговото мнение. Аз не, човек може да забрави много работи, може да прощава още повече работи, може да помни работи, без да иска възмездие. Това е въпрос на, бих казал, на, може би на неморална смисъл да каже човек, че е по-добър един от друг, но на една известна подготовка, може би на една религиозна подготовка също. Или пък характер. И да го сложим на това, че моят характер е такъв, че чувството омраза, завист, такива работи ми е много антипатично, си кажа правата. Да. Хубаво, че го казвате, защото може би... Не, признавам си го, не го казвам. Нали, може ли хора да намерят, че, да кажат, че не е така, че след такива трагични работи и толкова негативни неща, които са се случили, и толкова страдания, които са били, нали, всъщност засегнали толкова сънародници, би трябвало да кажа друго, ама вервайте ми, не бих бил способен да го кажа. И аз съм страдал вън. Не е, че съм си бил вън на топличко. Нали, съм си страдал и морално, и физически, и каквото искате. Тъй, че в това отношение не е, че съм си живял на топло вън, нали, и зато и не съм възбуден в това отношение. Не, аз намирам, че той е въпрос на характер. Наскоро прочетах едно определение за вас от един холандски колега. Цитирам го: от всички царе без
царство Симеон II може би е най-приветливия, вероятно един от най-интелигентните и със сигурност най-надарение с чувство за реалност. Приемате ли това определение? Не, приемам го като голям комплимент от този журналист и сега разбирам защо от Холандия винаги имаме толкова писма от хора, които ни пишат и това, защото наистина такава картина. Какво искате? Той си е професионален и сигурно е видял много други личности. Знаете ли, заглавието на този материал е Симеон II не желая вече трона? Да. Това е интересно. Така ли е? Трона в това отношение, аз намирам, че е просто изненадващо, че може да пише нещо, което ми се струва просто детинско. Дори сте казали, че предпочитате да бъдете един обикновен гражданин, кротко незабележим. Това ми направи впечатление. Това е по моя характер, кротко незабележим. Но обикновен гражданин мисля, че оказва в контекста, че ако в България работите се развият толкова добре и положително, да стигнем до една напълно демократична плурипартийна република, бих бил много доволен като гражданин на тази република. Мисля, че оттам излиза цитат, нали? А пък за трона и това са теми, които са малко по-специални, понеже известна пропаганда винаги иска, нали, така, трона само си иска, коронката и си играе, не такива едни, съвсем бих казал тъпи и примитивни шаблони, но фактически и короната и трона са, бих казал, рамки за служене и просто човек да бъде на разположение на народа и въобще той, бих казал, по-скоро едно робство, отколкото едно преимущество. Нали? И в това отношение, може би той някак си изтълкувал, че го считам като нещо, което е много сложно, но най-накрая цял живот съм, може би съм имал поведението или държанието, тъкмо за това, че съм представлявал тази историческа роля и продължавам да я представлявам. Това е нещо, което е най-накрая едно наследство историческо, което не е лично, в което нямам заслуги, нали? Ми чисто институцията, дядо ми бил това, баща ми също, и не можеш аз изведнъж да кажа, добре, трябваме да напуснем сега вече с Богом, здраве ви и да си играя на цар или нещо в емиграцията. Не, напротив, много по-лесно беше да изчезна съвършенно, нали? Но щом вече носа тази наистина славна титла, и пак казвам, не е личността Симеона, ми чисто е просто титлата, нали? Трябва да се защитава по най-лоялен и постоянен начин и непрекъснато и във всеко отношение и всеки момент на денонощието. И зато и, например, може да изглежда малко смешно, но в деловите ми работи, въобще в бизнеса, нали, където съм, винаги съм като Сакско-Бурготски. Никога не съм употребил Симеон български или Симеон II в някоя работа, където работя като обикновен гражданин. Че хората знаят, може би едни, че кой е единия и другия един и същ, нали? Но предумишлено винаги съм и продължавам да деля двете функции, нали? Понеже намирам, че едното е прекалено ценно и прекалено свято, бих казал, въобще да се бърка с други функции, които са пък неизбежни, защото трябва човек да се живее и да си храни семейството. Да. Друга тема, отношението ви към независимите дружества у нас, сдружения и прочее. Да. Знаете ли тяхната дейност? Чета сега и слушам и чувам и съм се срещал с някой от тях и много интересно. Трябва да кажа, и това са положителни работи. Това вече дава плюри идеи, нали? Става вече много по-широк диапазон, към което всички, да кажем, вървим и желаеме. Имате ли връзки с някои от тях? Търсят ли ви за съвет нещо? Да, и аз ги търся също, за да имам по-ясна представа за каквото става, нали? Така че много ме интересува, естествено. Но всичко това, което не очаква в бъдещето, не бива да минава през реванша, нали? Това е готово. Да. И го казвам и го тръба на всеки чужд журналист или телевизия или каквото и да е, постоянно подчертавам това, нали? Че важното и до сега
да чукаме дърво, нали, се вижда, че България просто примерно постъпва и пристъпва към това ново положение, нали, и дано да продължи така с благоразумие от всека страна, нали, от всички страни, каквото е, за да може. И аз мисля, че това не, напротив, няма да ще ускори промената и транзицията. Много така чужди в кавички наблюдатели казват: България, която най-бавно, не знам си какво, фактически най-още в стара система. Това са хора, които не са погледнали малко по-отдолу и не са разбрали, нали. И всъщност предпочитам да ни казва това, отколкото да сме на първата страница с страхотни издавателства, кръвопролития и ужаси. Да. Големите личности в живота ви, приятелства, пак искам така да надникнем в интимния свят. Да, интимният свет е трудно се каже, защото имам толкова приятели, всеки един за едно качество или за друго, нали. Откровенно казано, бих блафирал, ако бих казал еди кой си. Нямам, гледам на работите винаги с, не знам, може би прекалена умереност или пък с много голям така самокритика винаги, и следствено на което се гледам да не се отдавам на слеп ентусиазъм, нали, ами да гледам работа аналитично и по-конкретно. И тогава винаги ще намеря нещо, нали, което може би е недостатък или пък напротив в себе си същият, и по този начин вече елиминирам личността, за да кажа: ето, това ми е моят пример, или... Не, нямам да ви кажа нито политическа, нито историческа личност. Много хора ми казват: ти кой си такъв историк и така? Не. Наполеон. Има си работи, които са много антипатични, нали. Аз имах пред... Александър Велики, каквито да са, нямам една фигура да ви кажа той. Имах пред... Вие имате родови връзки с почти всички днешни. Знаменито сте на нашия ден, става дума. Всеки пак си има заслугите. Ето, тукашният, нали, е това, че доведе страната до пълна демокрация. Шведския крал, който ми е роднина, е, че царува в една толкова напреднала социална държава, която е действително модел, нали, която е помогнала на много наши имигранти и бежанци и ме дала послон, тъй че съм му благодарен лично за той. Да кажем Великобритания или Холандия, страни, които върват много добре, са две дами, за които може човек само да има респект, нали, във всеко отношение, защото са професионални личности, ама в най-превъзходната си ниво. Като политик бих казал и като човек с невероятна така политически усет, и това е крал Хасан, например, марокканският владетел. За храбрец и кураж да са ученикът на крал Хусейн на Йордания. Нали? Всеки има нещо. Казвам и това, не мога да посоча един или друг. Ерцхерцог Ото Хабсбургски, който е депутат в Европейското народно събрание и който би бил, ако щете, и това император на Австрия, той като политик и като политическа личност, който наистина е много с широка опитност и с политически квалификации, също някой, който аз много адмирирам, нали? Така че ето, така набързо казвам. Вие го казахте, но аз усещам, че сте човек реалист. Мисля, че да, и имам така, поне приятелите... 9 септември ли ви направи такъв? С краката на земята и не сънувам лесно, или просто не сънувам. А 9 септември ли ви направи такъв? Не знам. 44-та година, или? Дали съдбата, участта, не знам какво е. Майка ми възпита много строго и това може би нещо, което помогна, и самия живот. Доста съм се така чукал и въртял тук-таме, нали, и съм много пъти уроците са били доста болезнени, но това е интересна школа в живота. Имало ли е мигове на безизходица? Не. Безизходица, слава Богу, не бих казал. Продължителни мигове
за да не кажем години, да се пита човек дали някой ден ще види промена в нещата и да си види страната и народа в по-добро дередже, да. Но мисля, че и това е вече също от миналото. Да, това е хубаво. Ами, аз искам да ви помоля да ми напишете нещо. Да ви напиша нещо? Да, някакво пожелание, някакво обращение. Имате ли парче хартия? Да, а не по-хубаво вие да... Имате ли? Тук нищо под ръка. Така ли? То горе в бюрото си, тук нямам нищо, но ще ви го дам, пък може да го... Може на тази хартия. Тия приятели. На тази хартия бих искал да видя почерка ви. Почерка, не? Да. Това е списание Родолюбие. Да, ако да получавам редовно тук. Пардон, ще си взема за всеки случай. Тук в... Не пише удобно тук, но... Съвсем късно. Да живее в България. Ето. Да. С това мисля, че бихте ли се подписали? Казваме много работа с това. И 100 страници да бих написал. Да. Мисля, че с това се казва повече. Окей. Благодаря ви. Готово. Стоп. Момент. Да ви уморих. Che assistere algo tanto